Реших да ви разкрия моята тайна рецепта за вкусен и полезен билков чай, който харесват дори и децата. Този примерно стои още от сутринта, когато направих чай за моето дете, отивайки на училище, и както виждате не е променил нито цвета си, нито е помътнял, нито нищо, защото има един таен метод за приготвяне, който ще ви разкрия в края на видеото, с помощта на който ще запазите чая си здрав и годен за употреба дори и на следващия ден. Като билки, които искам да ви покажа и които съм приготвил, това са риган, бял равнец, мащерка, маточина, мента и жълт кантарьон. Разбира се, няма да слагам всички билки в този чай, защото са прекалено много, просто исках да ви покажа как изглеждат едни добре изсушени и ръчно набрани от мен билки, за да можете да си направите съпоставка спрямо това, което купувате от магазина, дали е нещо подобно или няма нищо общо. За моя чай съм решил да сложа бял равнец, на латински се нарича Achillea millefolium, което буквално означава ахилесовото растение с 1000 листенца. Смята се според древни легенди, че Ахил с помощта на бял равнец се лекувал раните на своята армия. Интересното е, че са го срещали и в пещерите на неандерталците в техни погребения, тъй че тази билка определено се използва от много дълбока древност, даже и от родственици на Homo sapiens като неандерталците. Другата билка, която е много интересна, много полезна, изобщо подбрал съм тук един пакет китка от страхотни биоактивни и много силни билки, може би едни от най-силните, които се срещат по нашите земи. Това е риганът. Е така да го видите отблизо. Риганът на първо място успокоява кашлицата, затова го използваме често и в чайове против кашлица при грипни състояния и пневмонии с силна упорита кашлица. Както и всички останали билки, затова няма да се повтарям, всички билки са противовъзпалителни и противомикробни. Има едно вещество наречено карвакрол. Това е много силен биоактивен фенол с антимикробни, противовъзпалителни, противовирусни и всякакви там средства, на които именно се дължат свойствата на риганът. Риганът също успокоява нервната система. По този начин в днешното време на стрес и проблеми, било то в работа, в училище, по принцип в семейството, където и да е, подобни чайове действат много добре, защото повишават психичното здраве, успокояват организма, а всички знаем, че от главата идват много здравословни проблеми. Именно за това съм избрал и мащерката и ригана да присъстват в моя чай, може би това е една от най-добрите комбинации от билки за общо здраве на организма. Мащерката също както ригана действа противокашлично. Използва се при кашлица, болки, проблеми с горните дихателни пътища, точно както използваме и риганът. Затова са много полезни в идващите месеци на грипове, ковиди и така нататък. Като казах COVID, интересното е, че карвакрола заедно с тимола са показали дори и антивирусни свойства срещу COVID. Тъй, че пивайки чай, да, няма примерно да се излекуваме така с щракване на пръста, обаче можем да си подпомогнем лечението без да си навреждаме по някакъв друг начин и без да приемаме прекалено много токсични лекарства. И като казах токсични лекарства, нека да спомена и моя любим жълт кантарьон. За него направих отделно видео, както ще направя за всяка една друга от билките. Но това, което ще ви кажа е, че в днешно време приемаме супер много храна, която е богата на всякакви токсини, изкуствени оцветители, всякакви химикали, които се натрупват в черния дроб, пречат на храносмилателната система и вредят на организма. Жълтия кантарьон, вече ви споменавах, но ще го кажа пак, действа по много интересен начин, като активира свойствата на черния дроб да разгражда и изхвърля токсини от организма.
Това е една от причините да го добавя в моя вълшебен чай, в моята рецепта за най-добрия чай, тъй като в комбинация с всички останали билки, вие ще имате здрава храносмилателна система, здрава психична система и като цяло един укрепен и добре стимулиран имунно организъм. Интересното на билките е, че те действат като имуномодулатори, т.е. те самите инструктират имунната система как сама да се справя с патогени като вируси, бактерии и така нататък и като цяло повишават защитните свойства на организма. Като допълнение към моя чай ще добавя и малко листенца от мента, за която също ще говоря друг път, но тя също е добра за стомаха, освежава, в същото време успокоява съзнанието и придава много добър вкус на чая. Така че това са билките, които ще добавя. Тук съм си извадил маточината просто за да видите как изглежда, но няма да я добавям в днешния чай. И като допълнение ще го подсладя с малко бяла кристална захар. Ще ви обясня защо точно бяла кристална захар, а не мед, кафява захар, разни сиропи и други неща. Преди това ще си пина малко от моя вълшебен чай. Така, сега дойде време да съберем всичкото това в една малка каничка, като добавям горе-долу по една щипка от всяка билка. Винаги правя чаят на око. Никога не използвам мерки, теглилки и други средства за отмерване на количества, защото организма си усеща от какво и по колко има нужда. Добавяме белия равнет, сега ще добавя мащерка. Мащерка може да добавите малко повече, защото във всички книги, когато се става дума за концентрацията на билките в един чай, мащерката я слагат като по-голямо количество. Както ви казах, с нейния тимол тя има изключително полезни свойства за организма и точно за това не е лошо да си я добавите като по-голямо количество в чая, примерно 2 щипки. Добавям и от жълтия кантарион и няколко листенца мента. Ментата е изключително изсъхнала и се чупи много лесно, защото листенцата са много нежни и много тънки. След като вече си добавите билките в малката каничка, както виждате имам 2 канички, малка и голяма, трябва да напълните с вода, която е точно преди момента на кипване. Тук съм си донесъл кителката и сега ще ви кажа какво означава водата да е преди момента на кипване. One eternity later. Така, това е достатъчно и водата е преди момента на кипване, тогава когато се образуват малки балончета от дъното на кетелката и цялата вода стои като мътно бяла. Това е от мъничките балончета кипяща вода. Така е около 90 градуса, което е абсолютно достатъчно за една хубава запарка, без да разрушим по този начин активните вещества в билките. Наливаме си горещата вода и оставяме чаят по този начин за около 5-10 минутки да почине, билките да си отпуснат своите активни вещества във водата и след това ще ви кажа и по какъв таен начин го прецеждам, така че да го запазя за дълго време. A few minutes later. И така 10 минути по-късно, моят чай е вече готов и сега ще ви покажа тайния метод за неговото прецеждане, така че да можете да си го ползвате през целия ден. За целта ми трябва най-обикновена цедка и малко памук. Именно това е в случая тайната на прецеждането. Трябва да си взема така тъничък слой памук. Аз обичам така да го разнищим, докато стане съвсем тънък. И да го наредя в дъното на моята цедка. По този начин памучните влакна ще уловят и най-малките частици от билките и течността ви ще остане бистра и съответно трайна за по-дълго време. Защото
всички частици, които оставят от билките в течността на чая, с времето продължават да пускат от своите танини. Чая става по-горчив, по-тъмен на цвят и по-неприятен за пиене. Ето както виждате, интензитета на цвета е същия, в случая е малко по-блед, но с времето ще почервенее. Това е така, защото багрилните вещества се отделят малко по-бавно. След като си прецедим чая в по-голям съд, трябва да му добавим мъничко бяла кристална захар. Може и пудра захар, ако имате смляна. Аз добавям около една чайна лъжичка. И това е достатъчно, за да добави малко вкус към чая и да се харесва повече на децата, без това да им вреди по какъвто и да било начин. А сега ще ви кажа защо именно бяла захар, а не мед или кафява захар или разни сиропи. Бялата захар по никакъв начин не променя качествата и свойствата на чая. Ако добавим мед в горещата вода, той ще изгуби своите собствени свойства и в същото време ще взаимодейства с активните вещества на билките, което съм го наблюдавал много пъти, като съм си правил експерименти с хубав мед. И чаят от такъв хубав кихлибарен на цвят изведнъж става съвсем блед, като слънчета наляли току-що чиста вода. Затова по-добре хапнете си една-две лъжички мед допълнително, това ще ви даде всичките необходими живителни вещества в меда, без те да взаимодействат пряко с горещия чай. Кафявата захар, пробвал съм с тръстикова нерафинирана захар, тя има много силен характерен вкус. Добавяйки я към чая, първо тя го отцветява в карамелено кафяво, което не изглежда много добре като за чай. Освен това, нейният вкус става прекалено натрапчив и не усещате вкуса и приятния аромат на билките. А в случая, докато ви го приготвям, ароматът е просто божествен. Много обичаме вкъщи да пием чай, пием го от десетилетия буквално и затова ви казвам от личен опит кой е най-добрият метод за приготвяне на чай, а именно този. И сега, след като се е разтворила захарта, прибавете същото количество чисто филтрирана студена вода. По този начин чаят е вече готов за консумация. Тоест не трябва да го изчаквате да изтине, не трябва каквото и да е било друго. И освен това, концентрацията на билките по този начин е по-малка и можете да изпиете по-голямо количество чай. Както аз вече споменах, че давам чай на сина ми да си носи в училище в едно термосче. По този начин приготвен, аз му давам по-малко количество от активните вещества на билките и той поема достатъчно вода, за да се хидратира през деня. Това е така, защото все пак това, което виждате пред мен, са биологично активни лечебни вещества. Това са билките. Независимо, че растат сред природата, а не са изведени от някоя фармакологична компания, те си имат своите лечебни свойства, те си с достатъчна сила и затова не трябва да прекаляваме с тях. Изпити по този начин в малки количества, те помагат на организма да се справя с всякакви проблеми и в същото време нямате риск от някакви странични ефекти. Това реално е много по-ниска доза от препоръчваната лечебна доза в книгите за всяка една от билките, но е достатъчна, за да ви достави удоволствие и да ви даде здраве. В следващите видеа ще ви кажа по-отделно за всяка една от тези билки, ще добавя и други билки към колекцията от видеа, тъй че ударете му един лайк, споделете го с приятели и ме последвайте, защото това ми помага да продължавам да ви споделям интересна и полезна информация. До скоро!